Всеки от вас, който днес е тук, по някакъв начин се е доверил на човека, който го е довел, който го е повел във Vision, може би който му е поднесъл първите капсулки здраве и живот, и затова вие поздравете тази вечер този човек, защото той може да се окаже изключително важен човек във вашия живот, така както за мен са Наско и неговата съпруга и Исак. Това са хората, които на мен ми показаха Vision, които ме научиха какво да правя във Vision и благодарение на което аз промених живота на моето семейство генерално. Днес имаме всичко това, за което сме мечтали и което искаме да имаме, знаем, че ще го имаме. И по този повод искам да ви напомня, че наистина това са най-свещените дни, в които всеки от нас, каквото си помисли, за каквото помечтае, то наистина се сбъдва, защото моята мечта, това, за което аз мечтах миналата Коледа, срещу тази година, 2007, се сбъдна и съм изключително щастлива. Затова мечтайте, напишете си мечтите, спете по възглавничката с тях и те наистина ще се сбъднат. Дързайте. И сега наистина ще отида там при вас, защото искам да ви кажа, че всичко в този живот се постига благодарение на доверието и благодарение на вашето постоянство. И днес сред нас има хора, които заслужават не да бъдат първи на Балканския полуостров. Аз не знам за всъщност какво има отредено, но аз знам, че на тях има отредено голямо бъдеще. И знам, че тези хора промениха живота на своя и на своите семейства и знам, че това ще правят и много други след тях, защото във Vision е така. Едни показват, други го приемат, правят го, те отново показват и така се случва всичко около нас. Така се появяват нашите приятели, които не сме познавали и всъщност така всички сме се събрали днес тази вечер. Ако някой си задава въпроса как се е случило това, така е. Просто някой е споделил как се чувства и как се усеща, когато е в компания Vision. И аз сега ще отида да извикам специални хора за мен, хора, благодарение на които сте се появили вие, хора, благодарение на които се крепи моята организация, защото една капка Павлова не може да направи тази организация. До мен има хора. Има хора първо на моята първа линия, т.е. хората, които за първи път се появиха, т.е. на които аз лично разказах за Vision, те разказаха на свои познати приятели и така нататък. И аз сега ще извикам не случайни хора, ще извикам тези, които са били постоянни, което какво означава? Когато има корпоративни събития, се пътува на тези събития. Постоянно активни, т.е. всеки месец правят това, което трябва да правят. И не защото само им си иска, защото трябва да показват на техните хора, защото те знаят къде отиват и защото водят своите хора. И аз се радвам и искам много силно да аплодирате тези хора за това, защото това са вашите водачи. Това са хората, които вие ще следвате и от които вие ще се учите. А най-хубавото нещо в живота е да имаш пример и да следваш този пример. Аз следвам моите спонсори, т.е. хората, които говориха преди мен. Това са моите примери. Те са успешни хора. И сега ще отида там, за да си взема подаръците. Всъщност тези подаръци не са само от мен, те са от спонсорската верига. Има хора, които заслужават изключителен приз. И това аз ще започна с тях, защото на първо място винаги са отличниците. И този приз е много специален. Това е една златна плочка, която е символа на моята организация, която миналата година имаше само една жена честта да я носи в цялата моя организация, която е над 200 души. Тази година съм щастлива, защото този приз ще има честта да носят 3 изключително уважавани дами. И аз вече знам, че вие сигурно се досещате и моля под вашите бурни аплодисменти нам на сцената да застанат Миленка Тодорова Видин, Радка Иванова Монтана